Бър. Не, нямах преди това, фък! Фък, фък! Хелп, хелп! Не виждам! Thank you for the kill, I guess. Me to see. Oh fuck. Fuck, fuck. Ама аз го целих, той не. Идвам. Аз оцелях. А да му пингнем. Да му пингнем. Едно, две, три. Какво беше това? Моля те, репортни го. Да бе, разбира се. Нарочно стай да умре тоя. Още е да бие кулата. Епа няма да я бие, що ми казваш. Ако щеш. Всички мен искаха, човек. Боже, 100%. Как знам? Идвам. Фак! Да. Ще да ти кажа, има паек там, ма ти... го фейсчекна. Ей, ма... нам. Тази ме иска... What the fuck, флашнах! Ти можеш да я убиеш, ако беше. Абе ти ба нямаше да флашнеш път. Готов. За малко ще да убие другата. Мама. Ай, алайв. Айде, не се вкарайте в филм. Holy shit! Какво се случи? О, не, хелп! Идем. Хелп! Давай, пента. О, дем. Фак! О, шит. Кайса! Айде, whipped. Goodbye, my friend. Вау, какво мълчание настъпи. О. Леона. О, браво. Ей, за малко трипъл. Хелп. Идвам, ама съм много далече. Е.
Важното, че ще умре. Ей, избяга. Ма сега няма да избяга. Сайлас. Готово. Ей, самоуби се, самоуби се. Е, аз говорих за самоуби се тука. Е, не мога. Fuck, help. Може да флашнеш, да се махнеш. Човек! Добро. Е, баси, аз много ме иска. Флаш, човек, аз не мога мръдна. Дръжте ги. Леона е много тегава срещу Браун, моля те. Айде. Може ли се дашиш към мен? О, oh, шит. Поех две топки. Брат! Поне умряхме заедно. Ама добре, окей. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Идвам, идвам. Брат! Ме ти бягаш като циганка, човек. Не, don't die, don't die. You're too hot to die. Няма да умра, бе. Би! Yes! Е, за малко. Quadra kill. Не, тя ми го взе. What? Това беше много странно. Оф, съм изтърахила. И на мен не, и аз се дръпнах. Да, фак, колко бързо избяга. Нали? Трябва пък кай са кът някакъв джемпстер. Ще ме пазиш ли? Да. Джизус! Ще има ли да го кажеш това и всичките бомби в мене? Добре, е сега ще го направя. Ма не дей! Ето обиха! А, дем. Окей, what the fuck? What? Oh. Човек! Я дожвайте топки, боля! Ам те имат и сайла... Епа, вземете ми се, наврете всичките в, в лицето, да не мога мръдна. Човек! Какво си повярва, кай съм много? Ая! Holy shit! Ей, по-оцеля? Не оцеля. Ей, кой си? Бра? Да ме взема да умра тогава, хайде. Да взема да умра. Ми, човек, те взеха хила сами. Аз трябва да умра. Ама не по този начин. Отиде. Виж как си връцкам дупето. И цицките. Дали мога да я убия? Не. Гледай сега. Хуей е жив. А, what the fuck? Да, вече не е жив. Добре.
тъпа курба. А, добре. Queen King. Да. Дори не виждам къде е пророто, брат. Пророто. Сега той ще ми открадне пентата. Гей го. You didn't see that. No. Ей, жалко, че има това. Добре. Се тая. The fuck? What? Гледай го. Ще му бие? Чакай да ме. Но... Ти ли флашна? Не. Кой тогава флашна? Не знам. Твоя флаш ще е използван наскоро. Бъде. Ми бай тогава, учим на обратно. Отива да се самоубиеш. Да. Учим на обратно просто. Човек за това да го качиш някъде. Еле, какво се случва там? Майко.